Аз съм генералният директор на Албанската телеграфна агенция. Нашата агенция съществува от независимостта на страната ни през 1912 година. Тя е преживяла своите върхове и спадове, но винаги сме казвали истината и затова името Албанска телеграфна агенция е утвърдена марка в Албания. За себе си мога да кажа, че бях репортер в продължение на 15 години, а след това съм заемала директорски постове в телевизии и в други медии. Кариера, заради която бях избрана и за директор на АТА. Кои са основните предизвикателства пред медиите в наши дни, в Европа и в Албания? Главният проблем, пред който медиите са изправени днес, са фалшивите новини, защото те се разпространяват страшно много. В Албания, например, има 700 интернет портала и никой не знае кои са техните собственици. В Албания дори има една шега. Какъв журналист сте, ако нямате собствен портал? Това обаче не е само албански проблем. Навсякъде по света всеки може да направи свой интернет портал и да разпространява новини. Проблемът навсякъде е, че фалшивите новини се разпространяват по-бързо от истината, която се губи сред тях. Затова нашата професия е изправена пред едно ново предизвикателство – да бъде по-професионална. И информационните агенции имат тази роля и затова те оцеляха в тази истинска медийна буря, защото те са много професионални. Може би понякога ние сме по-бавни, но това е така, тъй като правим компромис с бързината в името на професионализма, истината и безпристрастността. Социалните медии и новите технологии откриват нови възможности пред медиите. Какво е вашето мнение по въпрос? Всеки може да бъде репортер в наши дни. Но вие знаете, ние трябва да проверяваме всичко, защото всеки може да съобщава новини с предаване на живо. Като журналисти обаче, ние сме длъжни да видим и двете страни на една история, не само едната. Виждам този тип грешка навсякъде, да бъде показвана само едната гледна точка. Това не трябва да е така. Журналистите трябва да показваме всички страни на съответната история. Медийната собственост е своеобразен проблем, особено тук, на Балканите. Как той се отразява върху професионализма? Вярвам в професионализма, в образованието на журналистите, тъй като няма значение кой е собственикът на съответната агенция, телевизия или радио. Много по-важно е доколко съответният човек е професионалист, защото ако даден журналист напише добра статия, никой няма да каже, няма да публикувам това. Собствеността няма значение. Парите за някои информационни агенции идват от държавата, други имат други източници на финансиране. Винаги обаче има интерес да бъдат дадени тези пари. Но журналистите никога не трябва да прибягват до автоцензура. Тя е нещо, което много вреди на нашата професия. Оптимисти сте за професионалните медии в Албания? Албания, в частност, се опитва да започне преговори за присъединяване към Европейския съюз. Ние виждаме в Европейския съюз наша звезда, към която се стремим. Затова аз мисля, че цялата тази буря с социалните медии ще се успокои и само добрите, професионалните и достойните за доверие медии ще оцелеят в тази буря. So, thank you very much for this interview. Thank you. Thank you, you too.